Какво става, то? Цяла нощ съм спал, имаме клас от математика. Шайза история. Не знам, нямам сила, не знам задачите. Имаш нещо за сила така? Нещо силички искаш да ми дава, да, ето. Си брато тук тия две работи, внимай, че това много яко да ти правил кръг и ти не става. Виж това подарък от мене. Благодаря. Айде, да те успех. Мерси. Какво станало? Защо припаднал на канала, баце? Какво ти е, бе? Ей, добре ли си? Какво това е? Абе, ти се, ставай, бе. Ставай, бе. Какво става, то? Нищо. Имаш нещо да ми помогне да ще имам пробва по математика, нещо свежо. Не, готово. Няма как. Както кажеш, мачо. Чао. Чао.